Добре дошли на всички. Господин кмете, госпожо Кафеджиева. Много ми е приятно днес да обявим публично началото на изпълнението на един нов договор, на реалното изпълнение на един договор за безвъзмездна финансова помощ на община Елхово. Днес ми се струва, че малцина могат да оценят това, което ще се случи през следващите месеци, защото то изглежда някак трудно обозримо в хоризонта до 2020 година. Но на практика през следващите месеци общината ще бъде изправена пред предизвикателството да планира много точно, много вярно и не като администрация, а като страна, която изключително задълбочено ще контактува с хората от града, за да планират средствата, които ще тръгнат през следващия програмен период към град Елхово. Говорим само за града, защото интегрираните планове за градско възстановяване и развитие имат точно тази цел – да се направи стратегическото планиране и картината, която се начертае през следващите месеци, реално да бъде изпълнена през 2020 година. Това може да стане само в един изключително активен диалог между администрация и между местната общност. Ръководител на този проект ще бъде заместник кмета Живка Кафеджиева и предлагам нашата пресконференция да мине последния ред. Като ръководител на проекта с няколко думи тя да ви запознае с неговото съдържание, с неговия обхват. Оценката, разбира се, на това, което ще се случва в месеците пред нас, ще направи господин Петър Киров, кметът на община Елхово. Госпожо Кафеджиева, имате дума. Благодаря, госпожо Мелиславова. Добър ден и от мен на всички. Общинска администрация разработи проект Оперативна програма Регионално развитие с наименование Разработване на интегриран план за градско възстановяване и развитие на град Елхово по приоритет на ОС 5 техническа помощ. С този проект ние ще постигнем едно планиране на града до 2020 година, което е много важно. Самият проект има няколко основни дейности. Първата дейност на проекта е сформиране на екип. Екипа се състои от ръководител на проекта. Даниела Трендафилова е технически сътрудник и Даниела Минкова е счетоводител на проекта. Следващите дейности по проекта са избор на консултантска фирма, която да разработи тръжната документация за провеждането на обществените поръчки. Такава е избрана през месец юли. Фирмата се казва Top Advice. Обществената, всъщност, стоеността, на която е сключен договор, е 5000 лева. Самата фирма има да разработи 4 документации за обществени поръчки. Втората дейност по проекта е публичност и информация. По тази дейност също е сключено директно възлагане с фирма Grafimax 02 ООД. Дейностите, които самата фирма трябва да изпълни, са две пресконференции, една начална и една крайна пресконференция, да изработи банерфис, да изработи билборд, както и рекламни материали. Стоеността на този проект, дейност е 3000 лева. Затова имаме и директно възлагане. Най-важната дейност от самия проект е избор на консултантска фирма, която ще изработи интегрирания план за градско възстановяване и развитие. За тази дейност, всъщност, която е на най-висока стойност, 137 620 лева, ще се провежда обществена поръчка, открит конкурс по реда на закон за обществените поръчки. Преди да бъде обявена тази обществена поръчка, самата документация се изпраща на предварителен контрол в управляващия орган и в момента всъщност екипа е изпратил самата документация за провеждане на първоначалният контрол. Една от последните дейности всъщност е след изработването на този интегриран план ще се направи една преценка, имаме ли необходимост от екологична оценка и оценка на съвместимост на самия проект. При нужда от такава оценка ще бъде възложена и една дейност, която е изработване на екологична оценка и оценка за съвместимост.
на външна фирма, независим такъв консултант. Самата обществена поръчка ще бъде на стойност 10 000 лева, но тя зависи всъщност дали ще бъде изработена и стартирана от първия етап, всъщност изработването на интегрирания план за градско възстановяване и развитие. И не последна дейност всъщност е и самия одит на проекта, който всъщност ще се проведе малко преди завършването на проекта. Договора нашия е подписан на 14 юни 2000, тази година всъщност и 13-та, и ще е с продължителност 20 месеца, така че одита ще бъде на един по-късен етап. Подготвили сме една презентация, с която да ви запознаем с основните дейности, които са по изготвяне на интегрирания план за градско възстановяване и развитие. Всъщност, стойността на проекта е 200 000 лева, като съфинансирането от Европейския фонд за регионално развитие е за 170 000 лева. Съфинансирането от нашия национален бюджет е за 20 000 лева и собствен принос на община Елхово в размер на 5% или 10 000 лева. Както вече казах, началната дата на проекта е 14 юни 2013 година и крайната дата е 14 септември 2014 година. Основната цел на проекта е планиране на устойчиво развитие на град Елхово, който е град от ниво 4, чрез изработване на интегриран план за градско възстановяване и развитие с времеви хоризонт до 2020 година. Интегриране на проекти и програми за обновяване на градската среда, чрез които да се постигне подобряване на стандарта на живот, облика на града, икономическата жизненост, екологичната устойчивост и социалната активност със съответствие с съвременните изисквания за развитие на европейските градове. Конкретните цели на проекта на изработването на интегрирания план за градско възстановяване и развитие са идентифициране на силните и слабите страни на града и определяне на визия за развитие на град Елхово до 2020 година с оглед на трайното подобрение на икономическия, физическия, социалния и екологичния статус на града като цяло, разработване на интегриран план за градско възстановяване и развитие, който да подпомогне осъществяването на дългосрочна визия за развитието на град Елхово чрез реализация на проекти в градски територии или подсистеми в неудовлетворително състояние с негативни тенденции в развитието или с нереализиран потенциал с привличане и координиране управление на разнородни инвестиции, подпомогнати от инфраструктурните фондове и Кохезионния фонд на Европейския съюз. Конкретните цели са увеличаване на ефекта от публичните мерки чрез ранна координация на публичните и частните инвестиции. Осигуряване на плановата основа за устойчиво развитие на Елхово чрез постигане на синергия между действащи или в процес на подготовка и актуализация стратегически планови документи за интегрирано устойчиво регионално и местно развитие, секторно и политики, програмни документи и устройствени схеми в рамките на градовете. Целевите групи и крайните бенефициенти, които ще се възползват от интегрирания план за градско възстановяване и развитие. Това са местното население на град Елхово, което по данни на ГРАО към 15 декември 2012 година е 11853 души, както и общински съветници, неправителствени организации, цялата общественост и медиите. Други целеви групи са заинтересованите страни, потенциалните инвеститори, партньори и други, които ще бъдат обхванати в процеса на изпълнение на интегрирания план за градско възстановяване и развитие. Дейностите на проекта са: първата дейност е изготвяне на целеви и проблемен анализ. Втората дейност е разработване на визия за развитие на град Елхово до 2020 година. Третата дейност е формулиране на цели и стратегии на интегрирания план за градско възстановяване и развитие. Четвъртата дейност е идентифициране на проектни идеи за заинтересовани страни, като поддейност 4.1 е идентифициране на проектни идеи, проекти и възможности за публично-частно партньорство на територията на града. Дейност 4.2 е идентифициране на заинтересованите страни. Дейност 5 е изготвяне на план, график, бюджет и индикатори за наблюдение и оценка. Като дейност 5.1 е изготвяне на план, график за изпълнението на програмата за реализация или бизнес план.
Дейност 5.2 – изготвяне на бюджета на интегрирания план за градско възстановяване и развитие. Дейност 5.3 – изготвяне на индикатора за наблюдение и оценка на интегрирания план за градско възстановяване и развитие. Дейност 6 е провеждане на обществени обсъждания и информационна кампания. Както казахме, разработването на интегрирания план за градско възстановяване и развитие ще става с широката общественост, съзнанието на всички и с тяхното участие, активно участие, надяваме се. Дейност 7 е преценка за необходимостта от екологична оценка съгласно Закона за опазване на околната среда и оценка за съвместимост. Дейност 8 е изготвяне на екологична оценка и оценка за съвместимост от независим експерт при спазване на изискванията на ЗОП, ЗОС, ЗБР и ако се прецени като необходимо от компетентния орган. Както казах, тази дейност е с пряка зависимост с дейност 7. И ако има необходимост от изготвяне на тази екологична оценка, оценка за съвместимост, тогава ще бъде възложено и тогава ще бъде изпълнено. Дейност 9 са дейности по разпространение, информация и публичност. И дейност 10 е организация, управление и одит, като дейност 10.1 е управление на проекта, дейност 10.2 е подготовка и провеждане на тръжни процедури, дейност 10.3 е одит на проекта. Очакваните резултати от разработването на интегрирания план за градско възстановяване и развитие ще бъде изготвен и одобрен интегриран план за градско възстановяване и развитие на Елхово до 2020 година в съответствие с Закона за регионалното развитие и методическите насоки за разработване и прилагане на интегриран план за градско възстановяване и развитие. Изготвен целеви и проблемен анализ на социално-икономическата и екологична обстановка и осигуреността на територията с действащи устройствени планове, изработени оценка за съвместимост и екологична оценка. Очакваните резултати. Реализирана информационна кампания или един семинар за стимулиране на гражданска подкрепа с 40 участника. Една информационна среща, 3 експертни срещи, 2 проучвания на общественото мнение с 20 участника, една кръгла маса с 200 участника, една кръгла маса с 30 участника, обществен форум с 5 фокус групи с по 10 участника, 3 публикации, 1 обществено обсъждане. По дейността за разпространение информация и публичност, очакваните резултати са изработване на един билборд, една начална и една заключителна пресконференция, 2 публикации в печатни издания, отпечатани 500 брошури, изработен един банер фикс и изработени 200 папки. И сформиран екип на проекта от 3 души, изготвен доклад за финансов одит. Това са накратко дейностите, с които ще се занимаваме по този проект до изработването на интегриран план за градско възстановяване и развитие. Ако имате някакви въпроси, сме на ваше разположение. Благодаря ви за вниманието. Преди да минем към въпросите, господин Киров много внимателно слушаше цялото това представене. Може би на мен ми се иска, защото от контактите с община Елхово разбрах, да кажа само това към думите на госпожа Кафеджиева. Този проект община Елхово се разработиха сами, защото за разлика от останалите проекти, тук нямаше никакви предвидени и допустими средства за външни консултанти, които да разработват формуляра. Не знае дали някой от вас обърна внимание, но на мен ми направи впечатление номера последната на договора за безвъзмездна помощ. Това е втория договор, на практика това е втория одобрен проект от Министерство на регионалното развитие и втория договор, който е сключен, а кандидатстваха 19 общини, ако се не лъжа. Продължава 36 бяха първо големите, а сред 19-те общини, които са от ранга на община Елхово, проектът, който е одобрен втори и е сключен договор, е община Елхово. Отбелязвам този факт за колегите журналисти, защото оценката на Министерството в случая може да се смята за напълно обективна, за степента на готовност на местната администрация да работи по проекти и качеството, с което те се представят на ниво национално, така че много ми се иска това да не го пропуснете като коментар. Господин Киров, имате думата. Благодаря. Добър ден на всички от мен. Аз ще си позволя с няколко думи да изкажа моето лично мнение и това,
какво предстои, какви не са очакванията не само на мен, на цялото ръководство и на общината като цяло. Наистина, с реализирането на проекта по изграждане на интегриран план за градско възстановяване и развитие на град Елхово, за пореден път общинска администрация и всички, които работят и са свързани с общината, поехме едно предизвикателство, тъй като това е една от дейностите, които за първи път ще се реализират на територията на град Елхово и на общината като цяло. Разбира се, ние си даваме ясната сметка, че това дава една добра възможност не само на обществените организации, не само на общината като цяло, а и на всички жители на града ни. Наистина града ни да стане едно по-добро място за живот и работа. Наистина да бъде по-благоустроен и тук обаче отварям една скоба. Като моето желание, тъй като аз внимателно изслушах и презентацията, и всичко, което беше представено, но доколкото виждаме в поканата, която имам пред мен, ролята на гражданите при изработването. Винаги съм се старал всяка една такава дейност, която реално засяга всички живеещи в града ни, ролята на гражданското общество, на неправителствените организации, на всички в този град да бъде по-голяма, по-активна. И бих се радвал наистина, ако това се случи, преминавайки през всички процедури, с които ни запозна, и всички дейности, които ще се извършват, с които ни запозна госпожа Кафиджиева. Защото мисля, че това е много важно, хората, живеещи тук, да бъдат убедени, че това са правилните стъпки, а че не някой друг решава тяхното бъдеще, а самите те могат да го решават. Зная, че това наистина е един голям период и зная, че при изготвянето на тези планове всичко, което се запише, трябва да се обезпечи с дейности и с времеви измерители. Повярвайте ми, това е много трудно, когато реално дори и индикативните таблици, които са на оперативните програми, поне това, което съм наблюдавал през последните 6-7 години, е, че не се спазват на национално ниво, а камо ли ние да се обвържем с тях. Но все пак трябва да гледаме положително. Аз искам само с няколко думи и с това приключвам. Да, мисля, че наистина общината и администрацията има капацитета. Разбира се, общинският съвет има така подкрепата и с решенията, които те вземат. Ние ги изпълняваме и факта, че и финансово веднага беше обезпечен проекта с тези 10% за 10 000 лева с 5%-ното участие. Показаха своята така отговорна позиция и дано наистина, тъй като сроковете са кратки, дано наистина в края да имаме един реално отговарящ интегриран план за град Елхово, тъй като аз смея да твърдя, че всяко едно населено място има своята специфика. И наистина всички дейности, които са заложени в него, да отговарят на спецификата на нашия град, с което искам да пожелая и успех на целия екип. И наистина след тези 4 месеца да имаме един така добър план, който да бъде подкрепен и обсъден, тъй като той ще бъде и обсъден от гражданите на града ни. Благодаря. Благодаря ви и аз. Колеги, въпроси? Коментар?
Тогава мога ли да си позволя да споделя нещо от реализирането на тези 36 интегрирани плана, които приключват в момента? 31 юли беше крайния срок. Общините, това са окръжните градове, трябваше да внесем разработените планове. Къде бяха проблемите и ще го споделя, за да може да игнорирам до някъде и опасенията на кмета, че за кратко време наистина трябва да се свърши много работа, а тя наистина е доста трудна. Както и на вас наистина още един път да ви подчертая колко е необходимо всички заинтересовани, така наречени заинтересовани страни, но на практика това са хората на града, трябва да се включат не само в обсъждането, но още от първия миг, в който започне да се работи на терен. Целият интегриран план започва с един анализ, но този анализ не е на базата само на съществуващите стратегически документи и на базата на оценката, която си пише администрацията. Този анализ е в резултат с много срещи, обхождане на терени, проучване на възможностите и то с експерти извън администрацията, но които са работили тук и продължават да живеят, макар и да имат професионални ангажименти извън Елхово, които познават наистина проблема и възможните решения, как най-добре може да бъдат привлечени пари, да се инвестират, за да се реши дадения проект, как да бъде обоснован и защитен. И ще ви дам, например, град Хасково, предполагам, че някои от вас са ходили в града, в резултат на работа с бивши архитекти, проектанти, хора, които са се пенсионирали, с млади студенти, изобщо крайният вариант на интегрирания план по отношение на решаване на транспортната комуникация в града нямаше нищо общо с визията на администрацията. Защото тези хора, участвайки в работните групи, дадаха много добри решения, позовавайки се на стар опит, направени преди години конструктивни решения. И сега предстои финансово обосновано изграждането на още няколко моста, с които ще се разтовари централният трафик на града. Това нещо администрацията няма как не да го забележи, а просто влезли в руслото на административното планиране, хванати в рамката на ограничения бюджет, с който те трябва да работят, пропускат елементи и не си позволяват да мечтаят. Защото самия интегриран план в своето начало представлява една мечта. Да поискаме да видим всичко това, което може да се случи. Къде ще решим проблеми с комуникацията? Бившите военни терени, каква е най-добрата функция, която казвам бившите военни терени, защото те ги има почти във всеки един по-голям град. Някъде в момента започват да се изграждат индустриални зони. В други градове там ще се превърнат в паркове, в домове за предоставяне на социални услуги. На други места ще се превърнат в места за паркиране, в арт пространства. Даже преди два дни бях в Велико Търново, където бившото военно училище започва да се превръща в отворено пространство за култура. Тоест, наистина според спецификата и характеристиката на самия град, защото отговора на въпроса какво да правим е следствие от въпроса, на който трябва да се отговори всеки един от хората тук. Какво ми е нужно на мен? Най-трудното нещо обаче не са проблемите на града. Най-трудното нещо при изработването на този интегриран план е по какъв начин ще се включи бизнеса. Защото ако аз искам утре да правя мандра, трябва парцела, върху който ще правя мандра, да бъде идентифициран още на този етап. Вярно е, че идеите ни са индикативни. Как това кореспондира с законодателството и съответно на мен като частна фирма утре колко пари ще са ми необходими, за да реализирам моята инвестиция, за да може всичко това да бъде отразено в интегрирания план в една много малка колонка накрая частни инвеститори. Даже това да не се случи, той плана има една голяма опция – актуализация. След 2014 година, всяка година може да се прави актуализацията. Но ако ние не можем да бюджетираме своята идея, в текстовия файл е достатъчно да запишем, че в Хасково, в Елхово искаме да изградим в този
парк, Кретунджа, не само тенис кортовете, но даже басейн с олимпийски размери, примерно, за да можем да правим състезания по ТГС. Можем да съживим отново зоната към рибарници, край язовири. Аз преди около месец, без вие да знаете, просто идвах и се разхождах из града, за да мога, беше ми любопитно да го видя вече от другата страна, като нещо, което може да се случва и да бъде финансирано. Има изключително живи места, които хората от администрацията няма как да забележат. И казах по какви причини. Така че единственото ми пожелание към вас е, да, ние ще работим по отношение на публичността и на формирането на общественото мнение, но почнете да мислите в посока мечта. Как искаме да изглежда Елхово през 2020 година? Само тогава ще имате един реалистичен интегриран план за градско развитие. Само тогава обосновките ще бъдат не книжни, те ще бъдат живи, те ще бъдат истински реални. И само тогава при кандидатстването по проекти, вие ще можете да правите, в кавички го слагам, бетонна защита, за да може парите да бъдат целесъобразно изразходвани до последната стотинка. Колеги, ако и след това, което казах, имате въпроси, слушаме ви. Казахте кратки срокове. Да, кратки срокове. И ви казвам веднага, че за 20 месеца трябва да се изпълни един такъв проект, в който 6 месеца поне ще отнеме времето за избирането на експертите, които ще разработват интегрирания план. Да не ви прекъсвам, но да, ние сме задължени по договор, да, до 6 месеца от сключването на договора управляващия орган, да сме избрали фирма, която да изпълни самия интегриран план за градско възстановяване и развитие. Аз за това казах и 6 месеца, защото успях, нали, да видя и графика. От 20 месеца, когато извадим 6, остават 14 месеца. Това е година и 2 месеца. Европейската практика показва, че най-добрите интегрирани планове се разработват за 7 години. Един от най-успешните градове, които се посочват и по книга, че са с най-добри интегриран план в рамките на Европа, това е Линц, другия е Берн. Там процеса е продължил между 7 и 10 години, но те са били пилотни общини в рамките на Европейския съюз, така че имало много време, едва ли не, почукване на всеки един дом, връщане след това отново, сядане, обсъждане, разсъждение, така че човека да каже: да, днес нямам възможност, защото издържам студент, но след 5 години, когато детето ми, ако аз успея да санирам жилището, да оправим улицата, да има предприятие къде да работи, детето ми отново би се върнало след като завърши тук. България нямаме това време, защото големите градове стартираха 2011 година, приключиха сега 2013, малките градове стартират сега 2013 и то само 19 от малките градове, а това са 264 общини в България. Останалите, които са така наречените селски райони, въпреки че Елхово беше изваден от тях, точно защото имате предимството да сте до границата и действително един жив комуникационен център на практика, останалите ще имат още по-малко време. Те ще трябва да се справят в рамките на 12 месеца, защото ще стартират някъде септември-октомври. Затова сроковете са кратки от гледна точка на европейското измерение, но надявам се достатъчни от гледна точка на мобилизацията, активността на хората на Елхово и от гледна точка на яснотата, която вече имаме след към края на един програмен период, в който се научихме как да не допускаме грешки при планирането.